Та Майнкрафт не съм играл от невероятно много време. И съм решил, защото защо по дяволите пък не да започна нова поредица на Майнкрафт. Тъй като все още има живот в тази игра и все още ми харесва тази игра също. Поредица да се казва Майнкрафт предизвикателства, което означава, че тези предизвикателства вие ги определяте. Да, точно вие. Отдолу в коментарите искам да ми пишете предизвикателства за следващия епизод. И така всеки епизод ще ми пишете предизвикателства за следващия епизод. И следващия епизод. И следващия епизод. И ще се опитвам следващия всеки епизод да изпълнявам по няколко, не само едно предизвикателство, а по няколко предизвикателства. Ам, та за този епизод, първи епизод, съм решил да направя едно по-елементарно предизвикателство. Нека да направим новия свят, нашия свят. Challenges, ще се казва, ще бъде на Survival. Мислих се да бъде на Хардкор, но ако се замисля на Survival, мисля, че ще бъде много по-добра тъй като не съм играл Minecraft от много отдавна. И ако директно скоча в Хардкор, със си сигурност ще ме изнасилят на криво. Та, защо поне, защо да не го започна на Survival, тъй като ако пукна, ще мога да се респауна, ще си имам лего и така така, и така нататък, и така нататък. Така че нека да да плямпам и да започваме. А, предизвикателството за днешния епизод е да стигна 10 000 блокчета от спауна. Как ще числиме тези 10 000 блокчета? Много лесно. Ще гледам с F3 менюто. Ако разбира се, Building teren... а, Също така играя на 1.9. А, добре, а, ако цъкнем F3 и мисля, че да, ще ми покаже това нещо. А 10 000 блокчета, не знам дали са много, не знам дали са малко. Не, също нека да ги направим 20 000 армайната му. И само ще настроя една настройка. Много бързо, сензитивити на 45%, тъй като обичам да им бавна мишка. Така, 10 или 20 хиляди блокчета. Вълк. Uh, не съм играл Майнкрафт от много дан. Дали ще изберем посока. X, Y, Z. X, мисля, че беше X е първия координат. Значи X е това нещо. Значи X е това нещо. Y е това нещо. И Z е нагоре надолу. Uh, не, всъщност, по е височината. Аз съм зле. Z, Z, Z е напред и назад. А е това. Да, да, да. Окей, okay, чатнах. Също така, това е гадното средата. Не знам как мога да го махна. Нищо. Ще махнем F3 изберем посока. Изберем посока към изгрева. Не по-скоро към... залеза, към зале, за да мога да гледам залеза, за така че да знам колко време остава до края на дения. Така ще играя Minecraft сега. Имам правило. Няма да параме под Y40. Така няма да се влизам в пещери, няма да стигна до диаманти. А най-високият най тир неща, които ще имам, ще бъдат ам, железни тулове, и дървени и също така ще имам железна броня, няма да имам диаманти. Нищо свързано с диаманти няма да имам. Uh, да. Нищо свързано с диаманти, нищо свързано с желя... А с... Пу, честно казано, кой долу има толкова важно? А, лава! Лава! Няма да имам лава. Значи недра няма да мога да хода. Също така, ако някой ми сложи предизвикателство да стазат до лавата, и да извикарам цял епизод там 20 минути под лавата, на лавата примерно, около, на, не около лавата, искам да кажа в пещери да обикарам 20 минути, това ще го направя, това е предизвикателство, валидно предизвикателство. А, има някои предизвикателства, които не бих приял, аз ще избирам, разбира се, предизвикателствата. Едно от най-главните предизвикателства, което не бих приел някой, което би отнело прекалено много време, примерно да убия Ендер Драко или нещо такова. Това ще бъде предизвикателство, което ще бъде крайен гол на, цялото, на цялата игра. Но е валидно предизвикателство да убия Ender Dragon, макар че няма да мога да го направя в един епизод. Така че, всъщност може това да го направим като една от главните цели. Нещо като финиша на тази поредица да убия Ender Dragon. -а. Но въпросът е, че няма как да стигна до Ender Dragon без да вляза в Недра, тъй като ми трябва. Не, всъщност Недра не ми трябва за Ender Dragon. -а. Или не знам, трябва ли ми? Не, не знам, не знам, всъщност не знам, нямам си никаква идея какво ми трябва какво не ми трябва. Въпросът е, че просто няма да мога да стигна под Y40, така че съобразявайте вашите предизвикателства с това нещо. Всъщност, ако се замисля, мога да взема обсидиан, тъй като има такива потоци лава. Здрасти. Има потоци лава из и картата на лава надясно. Те са напълно произволни, разбира се. Но има потоци лава, които аз мога да използвам за да направя портал към Ада. Мога да направя кофа, мога да направя... Да, това е напълно възможно, да, да не спадам под Y40. Това е едно от моите предизвикателства, които си ги казвам още от сега. Но разбира се, отдолу в коментарите гласувайте дали да влизам, дали да хора в мините да копая да събирам диаманти такива простоти или да не взимам диамантен гир и просто да си се занимавам с... А, да не влизам под Игга -то 40. Това ще го решите вие до в коментарите. А за сега нека на... да... Това веднага порасна. Нека да си направя на... Нека набързо да взема много бързо такива каменни простоти и ще се видим след малко. Та така, сега събрах малко камъни. Колко камъни събрах? Една секунда да видим. Имаме 25 кабел 100. Добре, нека да потегляме към залеза. Нали? Да, нали така? Да, насам сме. Добре, нека да не забравим посоката, в която трябва да ходим също. Това ще бъде полезно. Та, както казвах, отдолу в коментарите. нека да го оставя по-скоро, да го, да оставя на вас, на, вашия, на, вашето решение. 10 000 блокчета близо ли са, не са ли близо? За момент да сме избирали... Добре, нека ще го избориме 200 блокчета си изминали. А, ще го брим от Хикс 0. От, съжалявам, от Z 0. Ще трябва малко да се задвижи малко по-бързо, тъй като няма много време. А тези питоли ще бъдат към 20 минути, тъй като. Така че гледайте тези чаранджи, да бъдат възможно да се постигнат за 20 минути, логично. А, също така, нека да не. Аз да не съм написвал. Не е нормално. Дори няма значение. Помисля, че съм написвал за секунда. А, нека да си направим една лодка и да се гмуркаме в океана. Да видим къде ще ни Е, А, лодките, верно, те бяха направени наново, А, нови апдейт 1.9. Тъй като всичко ще, бъде, всичко ще, бъде, ново за мене. И също така има новия готин слот. А, просто много нови работи, много готини работи са добавили. И честно казано, лодките са по-бързи, по-чувствителни, не се чупат толкова лесно и тренът е красив. И да. Та. Отдолу в коментарите, ще по много си го мисля, тъй като не съм си измислил какво да казвам, честно ви кажа, все още не съм измислял какво да казвам. Добре, това е нормално. Това е напълно нормално, а въглища, а, тада както казах в коментарите долу вие ще ми, пишете, ми кажете дали да продължавам по този начин и да слизам долу под земята и такива работи и дали ще бъде по-интересно ако слизам под земята примерно и да купа диаманти и честно казано главният гол ще бъде края на тази поредица ще бъде когато би ендер дракона. От себе го казвам, Убия Лендер е Дракона свърши тази поредица. Така че имате доста време да ми давате предизвикателство до тогава. Затова не го направих хардкор, тъй като на хардкор няма шанс да убия Лендер е Дракона. Може да ми давате при... всеки предизвикателства. Аз ще ги избирам долу в коментарите. Просто пишете ми предизвикателства призви... и това е. Разбира се, не е нещо. А, да, ще да дам ограничения за предизвикателства. А, измислите нещо по-логично, което. Примерно, не нещо като, например, направи си база и оцелявай или колко си години тук. Не, това е скучно. Нещо, което ще ме накара да се движа да повече, да правя нещо странно, интересно, да, да знам. Просто предизвикателства. Не съм ги измислил много хубаво. Не знам дали ще се получи хубаво също. Не знам дали ще се получи интересно. Надявам се да се получи интересно. На мен ви е се сигурно доста интересно, тъй като да играя Майнкрафт връща обратно доста спомени, които Отдавна съм забравял. Чувам кокошки. Тези кокошки скоро няма да ги има. Няма да ги бъде поправка. А, кокошки, кокошки, кокошки. И крава, чух? Или ми се чу? Да, не, само кокошки. Харди, чупи се, чупи се. Добре. Така, пори се. Така. Кокошка, здрасти, чао. О, сега ти показва колко сърца си взема на дадена кокошка. Хъ, крави, yes, храна. А, ще стават там. О, yes, храна, окей. Okay. Добре, няма, че няма проблем с храната вече. Кал типър. Окей, здрасти, крава. И чао, крава. А, чудо ми, как, как работи дадена... Така, не, значи това удря... О, внимателно, с богом крава. Как работи дадена така? Примерно, ако дара така, колко кръв взима на кравата? Две, хм, не знам. Дар ми ледър, добре, значи... А, о, а не, това е... Помисля, че е пещера, но не. Ако удара сега... Не, не, стой, тука, мирен. Един, трети удар. Значи три удара умират кравите вече с ам, такъв каменен меч. Ако скоча обаче ще умре веднага. М не, ако скоча... Не, в не знам, отказвам се да мисля. <съща> а също така вече има кулдаун като ударите? Или поне на мен не го... Има... Защо не ми показва кулдаун като удара? Или само като удара на некое животно? Но не ми показва кулдауна. А, защото не съм го включил да ми го показват опциите. Намерих го, так индикатор се казва. На корсера ще го сложа и като удара ще им показва cooldown. Ага, супер, перфектно. А за купанието, примерно, ако удара с кирка... О, не, с, с Федера също има cooldown. Всичко има cooldown. О, Боже! <laughs> Това е яко. Добре, кокошка, с богом. И ти си кокошка, и ти с богом. С богом. Не, ей, не умря. Може ти ударих... А, докато нямах кулдаун. А, докато cooldown... Да, същото. Ще предпочита кравите, тъй като тях мога да ги ям сурови. Плок, And... плок. Благодаря ти. ако удара вас, двамата, дали ще удара? Не. Добре. Арве. Удари тъпата крава. Стой мирен. Мирен, Джони. Джони, Джони. А така. Само, че тази избега. Ето я. Хиплок. Тед. <laughs> този епизод убиваме крави. <laughs> Много е интересен епизод, признавам си. Направо ми. Добре, нека си направим печка. И трябва много бързо тази печка да я крафтнеме, да я поставиме и да путнеме вътре храната. Докато аз събирам още въглища. Ти отиваш тук, така, перфектно, перфектно. Аз сега ще събира въглища. И осъзнах, че всъщност не следваме а, Z координата, следваме Y координата, а, X координата. Пак обърках координатите, но да. Следваме а, X координатата. Това означава, че Х на минус е към залезът. И да, аз съм гледал през цялото време грешния координат. Но нищо, остат ни е още 9000 блокчета, докато стигнем до 10к. Та, първата ми нощ изпустоща ми е на сравнително доста добре. Им предвид почти е вече ден, слънцето, а, луната заразва, слънцето ще е да кажа, че заразва. Храната ми е почти готова, Направих си една малко къщичка тук, за да се паза от чудовищата, да събера малко въглища. Ам, оставя сега да събера още малко дърво, да намеря желязо, да си направя броня и честно казано да продължавам да бягам за 10к. Пък ще видим до къде ще стигна с тези 10к, тъй като остават още колко хиляди? Още 9000 блокчета. Та ново утро, нов ден. Планът ми е сега. Ротираме, разкочваме в лодката и да се разкараме възможно е далеч от тук. Направих се една нова колипка. Тази колипка вече няма. Събрах си партакешите. О, думи не могат да работят днес с мене. Коне! О, боже, кон! Как се прави садъл? Имам достатъчно такива простоти. Проблемът е, че нямам уид, за да го опитумя. Добре, мисля, че садъл се правеше така. Не, това е каска. Да. Как се правеше садъл? Така? Как се прави Сара? Мисля, че ми трябва желязо за Садал. Та тук още осъзнах, че Сарос не могат да бъдат крафнати и се чувствам като някакъв пълен кретен, тъй като напълно забравих този елементарен факт, че тъп Садал не може да се крафтне. Но тук има овце. И ще убият три овце. А, или кози. Също не това са овце. Вече ги помня. Вече научих какво е овца и какво е коза, хора, да не повярвате. Имате, имате, имайте, имайте вяра в мен, не знам какво е какво. Имам вече три вълна, което означава, че мога да си направя легло накрая на всеки епизод ще слагам по едно легло. И това легло ще ми помогне да запазя прогреса за, момента, който съм направил. И се надявам, че няма да пукна преди да сложа това легло, разбира се. Ще се пазам много да не пуквам, тъй като ако пукне ще бъде доста му умно и тъпо. И затова, ако пукне ще плача, но... Няма да пукваме, затова накрая на всеки епизод ще стоя по едно легло и ще спъв в него и ще говоря, че това легло сме на всеки път и всяка вечер ще се опитвам да спъв в това легло. А е също така тези епизоди ще бъдат предимно изрязки. О, това тук ще има лед сега. Разбира се, няма да ми зареди. Защото ми зарежда много бързо всичко. Трен, what the fuck. А също така съм сложил тази игра на SSD-то ми. Което е бързо SSD по дяволите. Бързо им предвид SSD е. Как няма да бъде бързо. И все пак зарежда бавно. Ах, тази игра, тази игра ще не побърка така. Да, да продължаваме. Нека да представим да на се у нас. Докато се изгрева на слънцето, решаваме да се отприма, да, да, отпътуваме от тук с малко храна, разбира се, да запасиме, да си запасиме. А, на къде ще ходим? Не, всъщност. Къде, разбира се, на къде ще ходим? Ще ходим на запад. Да, осъзнах, че този координат и е, там, където залязва слънцето, се навика запад. Тук дали има въглища? Това няма да влизаме на там. Намерих остров с гъби това е великолепно. И ако някой ми каже да мери остров с гъби в коментарите, направи го! Пръските се. Това е даже в първи път го направих. Супер. Нека видим какво има на него. Не съм бил на такъв мъж романът, доста давно. Колко, какво, какво разстояние сме вече? 3000, почти 4000 метра. А, да съберем ли малко храна от тия пухлици? Нека да съберем малко, айде. Ще трябва малко крави, за да си събера а, такова. А, за да събера а, храна, да си ми за ли и също така ледър. Ледър е полезен. В също мога да си направя кожа на броня вече. Предполагам. ние предвидим толкова много ледър. Защо пък не? В също така успея да събера достатъчно ресурси, за да си направя лък. Но както виждате, нямам никакви стрели, които да стрелям с този лък. Което е много умно, тъй като какво ще правя с лък без стрели. Да, освен да трепам крави с него. Най-добре да крави с него, да. Много умен. Дай ми стрели, моля те, искам да те убия по-бързо. А не използвам шибан лък, иронията е велика. Убих я с лък! Аз съм велик. Тази вечер съм решил за себе и си, че ще нощувам на дърво, тъй като дървото е едно много приятно и поветливо местенце. Окей, okay, подцених скелетите, те са много по-мощни, отколкото очаквах да бъдат. И ме гонят буклуците. Ще пукнат, ама не, ще ме гонат. За малко да ме убият. Окей, okay, явно, yeah, няма да трепиме скелети. Исках Иска да ги убия за да взема стрелите им, за да взема стрелите им, обаче... Не, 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 не. Аз срещу два скелета не мисля, че дори срещу един ще оцелея. Намерих си желязо, намерих си желязо, първото желязо. И разбира се, само едно шибано блокче. Е, това е просто дефиницията на разочарование. Само това ще ви кажа. Тук дали има малко повече желязо? Да, има се още доста повече желязо всъщност. Перфектното мъж ще направя кирка. Нова кирка. Ура! Най-накрая. имал в меч също. И замири се на море. Отново сме на Отново сме на водата, исках да кажа. И отново потегляме към залеза с 5000 още блокчета, оставяйки 4000 вече почти. О, тъпа. А, медуза. Пръски се. Да, още 5000 блокчета остават и сме почти там. Дишите хора, има време. Има време. Ще стигнем все някога. Това да, намерих си една от тези готените красиви клейландове или така как ги наричат, не знам точно. Но просто знам, че е пълно с клей, което беше глина, така глинените острови или нещо такова. Които са доста невероятно безбожно красиви са тези места. Ако имах Let's Play Survival, примерно, имах, ако, имах, ако играех Survival, аз ако просто Survival тук, това ще да бъде едно от любимите ми места, тъй като тези блокчета са едни от любимите ми блокчета за строене в Майнкрафт. Ако ще строя нещо, ще го правя с това нещо или с нещо. Изчистени са. Толкова са изчистени, че са толкова красиви. Много ми харесват. Обожавам ги. А, за жалост, много трудно се намират такива бауми, поне аз така ми че се намират трудно да не съм. Много сигурен колко трудно се намират. Не ме четири за това нещо. Доколкото знам, са рядки. Но ги намерих за първи един час, от който игра тази игра. Също така стават още 7000, не, 7000, още 3000 блокчета, тъй като вече сме 6800 блокчета. Така че остават 3200 блокчета. Почти стигнахме хора. Здравейте се. Вие сега. Аз трябва да се държа също. Окей, okay, няма да се сумяваме духа и остават ни още съвсем съвсем малко разстояние. Съвсем малко. Един час играя вече. Искам да свърши, но остава още съвсем малко път докато стигна до края. Колко остават още? Още, две, още 3000 блокчета. о, преди съм казал 2000. Оп, математик! Исках да кажа 4000. Остават ни още 3500 блокчета. До 10ка. Добре, да сигурно някой от вас са чуете. Добре, бе, Миро, не каза ли, че тези големи места са доста рядки? Еми, изглежда да не са толкова рядки. Ам, кой да знае? Явно не и аз. А не, всъщност... <съща> Нямам си Никва идея вече, аз съм объркан. Къде се намирам? Не знам! Та, точно това блокче пред мене е 10 000-ното блокче. Ето, точно това блокче е 10 000-ното блокче. Та, ето ви докажа също така, че това е 10 000-ното блокче. Та, следващия епизод пишете долу в коментарите предизвикателства. Също така мисля да направя един лайв стрим на следващото или по-следващото предизвикателство. Ще видим как ще се останат нещата. Разбира се, възможно, е това нещо да не се случи. Така че да, отдолу в коментарите предизвикателства, очаквам вашите идеи и ще се видим в следващия епизод на Майнкрафт предизвикателства. Чао, чао!